Аз съм Йорек Разбеги и днес ще снимаме на Clash Royale. Така, съжалявам, че нямаше съжалявам, че нямаше кадри от, началото на играта, където аз играх. И се извинявам за това. Но сега обещавам, че ще има епизоди. И нататък, ще снимам вече доста. И се надявам да ви харесва това, което правя. Така, хора, виждате как съм се развил. И се радвам с това наистина, което съм направил. И сега ще направим една битка. Аз съм добър на тази игра, принципно вече. Виждате, че съм на трета арена, скоро и четвърта. Сигурен съм, че доста от вас играят, играта. Наистина е яка. И ако ви е чудно, защо аз нямам някой... Например, нямам рицаря, което е малко смешно за мене. Но... Какво като го нямам? Аз пак се справям. Малко ми бъгва играта, което не е добре. И това, че нямам, например, рицаря, принца, не означава, че губя постоянно или нещо такова. Просто ми е малко по-трудно да печеля. Както виждате в момента, моят дек не е много слаб, но не е много силен. Остава 60 секунди, в които дали ще можем да победим. Да, а може и не. Не знаем. Не се знаем нищо. Аз повечето пъти се справям с битките така. И царя ми е на 300 хелт. Но пак мисля, че ще успея. 5, 4, 3, 2, 1. Край! Така, хора, успяхме да победим. Нищо, че краля ни беше доста паднал и едната кола ни беше взета. Ние му взехме двете коли, но без царя. Така, хора, един съвет. Щом видите, че краля ви е на малко, гледайте към кулите му, но също и към вашия цар. По-важно е да гледате към кулите му неговите и да се опитвате колкото се може повече да му
вземете колите, така имаме ракета, което колко би е? Така, 700, супер. Ще сложим тук. Така, хора, надявам се да следвате моя съвет, защото бих го използвал. Аз принципно виждате как го правя. Така, сега ще направим още една битка срещу Мона. Не е слаба, не е силна. Не е нито едно. Както казвам аз, няма слаби, няма силни, има слаби, има силни, има и пребити. Така ще пуснем барберианите. Извинявайте, ако копирам, някои хора с тактиките ми. Но това ми е запазна марка тактика и да надявам се канала да е добре измислен, направен. Изтупал съм си програмите. Всичко съм направил. О, не, тази битка я губим. Майче. Вижте как ми е взел кулата. Да. Така. Пускаме Baby Dragon и Giant Skeleton. Надежда нещо да променят. Добре, тук губим. То се вижда. Винаги е важно да имате по една скелетна армия в вашия дек. Защо ли? Ами защото една обикновена скелетна армия убива рицаря. Ако не знаете, но сега загубихме. Защото ние не бяхме подготвени. И не беше никак добре, защото той имаше силни карти, а моите бяха слаби. Така, сега ако искате да видите моя клан, това е Денислав Борисов. Пишете Денислав просто. Само да кажа. Така, Денислав просто, за да го намерите, клана ми. И ако искате се присъединете, да говорите с мен. И се надявам клипа да ви е харесал. Аз бях Ярък Разбеге и казвам чао от мен.